Приятели, подгответе се за пътешествие, което ще ви отведе в най-дълбоките тайни на българската духовност, към истории, които са били внимателно скрити от официалната история. Днес ще разкрием една от най-необикновените и вдъхновяващи истории, която някога е била разказана за човека, който не просто стана светец, но се превърна в духовния пазител на цяла България, свети Иван Рилски, отшелникът, който промени съдбата на една нация. Това не е просто история за религиозна преданост или монашески живот. Това е разкритие за скритата сила на вярата, за границите между земното и небесното, за човек, който дръзна да се изправи срещу самия дявол, за да защити българската земя. История, която ни кара да се запитаме какво прави един човек истински велик и как една душа може да стане толкова чиста, че да получи власт над самите сили на природата. Свети Иван Рилски, чието име означава Божия дар, беше всичко друго, освен обикновен монах. Роден около 876 година в село Скрино, в подножието на величествената Рила планина, той дойде на света в епоха на големи промени за България. Това беше времето, когато цар Борис I приемаше християнството като официална религия, когато древните български традиции се сливаха с новата вяра, създавайки нещо уникално и мощно. Но Иван не беше просто дете на своето време. Още от най-ранна възраст той показваше знаци на необикновена духовност, която надхвърляше всичко, което хората около него бяха виждали. Когато другите деца се играеха, той се молеше. Когато те се смееха и бягаха из полетата, той седеше в тишина, сякаш слушаше гласове, които никой друг не можеше да чуе. Родителите му, прости селяни, които обработваха земята в подножието на планината, първоначално се притесняваха от странното поведение на сина си, но постепенно започнаха да разбират, че Иван не е обикновено дете. Когато се молеше, животните идваха и седяха тихо около него. Когато поставяше ръцете си върху болни растения, те оздравяваха. Когато говореше за Бога, дори възрастните спираха да слушат, защото думите му носеха сила, която докосваше сърцата им. Трагедията, която щеше да промени завинаги живота на младия Иван, дойде, когато той беше още в юношеските си години. Родителите му умряха в рамките на 1 година. Първо майка му от тежка болест, после баща му от нещастен случай при работа в полето. Иван остана сирак без никого на този свят, освен Бога, в когото вярваше с цялото си сърце. Но вместо да се отчае или да потърси помощ от роднините си, Иван направи нещо, което изуми всички в селото. Той обяви, че смъртта на родителите му е знак от Бога, че е време да посвети живота си изцяло на служене на Всевишния. На едва 18 години той раздаде всичко, което беше наследил, земята, добитъка, дори дрехите си, на бедните в селото и се отправи към най-близкия манастир. Манастирът, където Иван започна своето духовно образование, се намираше в планинските склонове, далеч от суетата на ежедневието. Там той се учеше да чете и пише, изучаваше свещеното писание и житията на светците, но най-важното, учеше се да се моли по начин, който отваряше вратите към небесните тайни. Игуменът на манастира, стар и мъдър монах на име Йосиф, веднага разпозна в младия Иван нещо особено. Този младеж, казваше той на другите монаси, не е дошъл при нас да научи молитвата. Той е дошъл да ни научи какво означава истинската молитва. И наистина присъствието на Иван в манастира започна да променя атмосферата. Молитвите ставаха по-дълбоки, службите повдъхновяващи, а самите монаси чувстваха, че са в присъствието на нещо свято.
Но Иван знаеше, че манастирският живот, колкото и благословен да беше, не е неговото истинско призвание. Нощ след нощ той се молеше за насока и нощ след нощ получаваше същия отговор. Планината го викаше. Рила планина, с нейните дивачески върхове и скрити долини, с нейните древни тайни и духовна сила, беше мястото, където Бог искаше да го използва. Когато Иван обяви на игумена решението си да напусне манастира и да се оттегли в планината като отшелник, старецът не се изненада. «Знаех, че този ден ще дойде», каза той. «Ти си призван за нещо по-голямо от манастирския живот. Но помни, синко, планината е място на изпитания. Там ще се срещнеш не само с Бога, но и с всички сили, които се опитват да отклонят човека от правия път». И така, около 900 година, 24-годишният Иван Рилски се отправи към сърцето на Рила планина, носейки със себе си само най-необходимото – няколко дрехи, малко храна и най-важното – непоколебимата си вяра в Бога. Той не знаеше, че това решение ще промени не само неговия живот, но и съдбата на цяла България. Първите месеци в планината бяха изпитание, което би сломило всеки обикновен човек. Иван намери малка пещера на високо място, далеч от всякакви човешки жилища, и там започна своя отшелнически живот. Условията бяха невероятно тежки. Зимите в Рила са сурови, храната е оскъдна, а самотата може да доведе до лудост. Но Иван не беше обикновен човек. Той беше човек, който беше избрал да живее в постоянно общение с Бога, и това общение му даваше сила, която надхвърляше всички физически ограничения. Той се хранеше с диви плодове и корени, пиеше вода от планинските извори и прекарваше дните и нощите в непрестанна молитва. Но най-удивителното нещо, което започна да се случва около Иван, беше начинът, по който природата реагираше на неговото присъствие. Животните, които обикновено избягваха хората, идваха при него без страх. Мечки, вълци, елени, всички сякаш разпознаваха в него нещо свято и се държаха с него като с приятел. Житието на светеца разказва за невероятни случки, които се случваха редовно около неговата пещера. Мечка майка довеждаше малките си при него, сякаш искаше да ги благослови. Вълци седяха тихо до него, докато се молеше като верни кучета. Птици кацаха на раменете му и пееха заедно с неговите молитви. Дори змиите, които обикновенно бяха опасни, се приближаваха до него без агресия. Но това не беше просто приказка за добрия отшелник, който живее в хармония с природата. Това беше знак за нещо много по-дълбоко и по-мистично. Според древните християнски учения, когато човек достигне определено ниво на духовна чистота, той възстановява първоначалната хармония между човека и творението, която е съществувала в райската градина преди грехопадението. Иван Рилски беше достигнал това състояние. Неговата душа беше станала толкова чиста, че животните разпознаваха в него отражение на първоначалната Божия воля за творението. Той беше станал мост между небето и земята, между духовния и физическия свят, но силите на злото не оставаха безучастни към тази духовна трансформация. Дяволът, който винаги се опитва да унищожи всичко свято и чисто, започна да атакува Иван с все по-интензивни изкушения и видения. Нощ след нощ демоните идваха при него под различни форми, опитвайки се да го уплашат, да го заблудят или да го принудят да се откаже от своя път. Понякога те се появяваха като страшни зверове, ръмжащи и заплашващи да го разкъсат. Друг път идваха като красиви жени, опитвайки се да го изкусят с плътски желания. Случваше се да се появяват като неговите починали родители, молейки го да се върне в света и да живее нормален живот.
Но най-коварните атаки бяха тези, когато дяволът се появяваше като ангел на светлината, твърдейки, че е пратеник от Бога, който е дошъл да му каже, че неговите усилия са достатъчни и че може да се върне в света като велик светец. Тези изкушения бяха най-опасни, защото апелираха към гордостта и чтеславието, които могат да унищожат дори най-свята душа. Но Иван беше научен да разпознава лъжата. Всеки път, когато се появяваше някакво видение, той правеше знака на кръста и започваше да се моли. Истинските божествени видения ставаха по-ясни и по-светли при молитвата, докато демоничните видения изчезваха като дим. Годините минаваха, а Иван продължаваше своя учелнически живот, ставайки все по-силен духовно и все по-близо до Бога. Неговите молитви започнаха да придобиват сила, която надхвърляше всичко човешко. Когато се молеше за дъжд по време на суша, небето се отваряше. Когато се молеше за изцеление на болни, те оздравяваха дори от разстояние. Но най-важното чудо беше промяната, която се случваше в сърцата на хората, които идваха при него. Защото въпреки желанието си за пълно уединение, Иван не можеше да остане скрит завинаги. Славата за светия учелник от Рила започна да се разпространява из цяла България и хората започнаха да правят дългото и опасно пътешествие до неговата пещера. Идваха болни, търсещи изцеление. Идваха скърбящи, търсещи утеха. Идваха объркани, търсещи насока. И всички намираха това, което търсеха, не толкова чрез думите на светеца, колкото чрез самото му присъствие. Той беше станал толкова изпълнен с Божията благодат, че всеки, който се приближаваше до него, чувстваше докосването на небето. Иван приемаше всички с любов, но винаги ги насочваше към Бога, а не към себе си. «Аз съм само грешен човек», казваше той. «Ако има някаква сила в молитвите ми, тя идва от Бога, не от мен. Молете се на Него, не на мен». И тази смирност беше може би най-голямата му добродетел и причината, поради която Бог му даваше толкова голяма сила. Но не всички, които идваха при Иван, търсеха духовна помощ. Някои идваха от любопитство, други за да го изпитат, трети дори с лоши намерения. Сред тях беше и един млад благородник, който беше чул за светеца и решил да го посети, не от вяра, а от скептицизъм. Този младеж, чието име историята не е запазила, дойде при Иван с намерението да го разобличи като измамник. Той беше образован, горд и убеден, че всички тези истории за чудеса са просто суеверия на невежите хора. Но когато се срещна лице в лице с светеца, нещо се промени в него. Иван го посрещна с такава любов и смирение, че младежът почувства как цялата му гордост и скептицизъм се топят като сняг на слънце. Светецът не се опита да го убеди в нищо, не направи никакви чудеса пред него, просто го прие като брат и се помоли заедно с него. В тази молитва младежът преживя нещо, което промени завинаги живота му. Той почувства присъствието на Бога толкова реално и осезаемо, че всички негови съмнения изчезнаха в един момент. Когато се върна в света, той стана един от най-ревностните християни в България и прекара остатъка от живота си, разказвайки на другите за светостта на Иван Рилски. Подобни истории се случваха отново и отново. Хора, които идваха при светеца като скептици, се връщаха като вярващи. Грешници намираха покаяние, болни, изцеление, отчаяни, надежда. Иван беше станал като жив мост между небето и земята, канал, през който Божията благодат достигаше до нуждаещите се. Но може би най-важното чудо, което Иван извърши, беше духовната защита, която той осигури на България. В онези времена страната беше заобиколена от врагове.
византийци от юг, унгарци от север, различни варварски племена от всички страни. България беше млада християнска държава, която се бореше за оцеляването си в свят, пълен с опасности. Според древните предания, които са се запазили в народната памет, Иван Рилски не просто се молеше за България, той я защитаваше духовно. Неговите молитви създаваха невидим щит около страната, който я пазеше от най-големите опасности. Има разказ за това как, когато една огромна вражеска армия се приближила до българските граници с намерението да завладее страната, Иван се молил цяла нощ в своята пещера. На сутринта враговете се събудили объркани и дезориентирани, забравили защо са дошли и се върнали в земите си, без да знаят защо. Друга история разказва как по време на страшна епидемия, която опустошавала съседните страни, болестта спряла точно на българската граница, сякаш срещнала невидима стена. Хората вярвали, че това е резултат от молитвите на светия отшелник от Рила. Тези истории може да звучат като легенди, но те отразяват нещо много реално. Вярата на българския народ, че има светец, който ги пази и се грижи за тях. Тази вяра даваше на хората сила и надежда в най-трудните моменти, обединяваше ги и ги правеше по-силни. Но Иван не беше просто духовен защитник на България. Той беше и нейн духовен учител. Чрез своя пример той показваше на българите какво означава да живееш истински християнски живот. Той им показваше, че е възможно да се достигне такова ниво на духовност, че да се станеш като ангел, докато си още на земята. Много от хората, които го посещаваха, се връщаха в домовете си променени. Те започваха да живеят по-добре, да се молят по-често, да помагат на нуждаещите се. По този начин влиянието на Иван се разпространяваше като кръгове по водата, достигайки до места, където той никога не беше стъпвал. Някои от най-преданите му последователи решиха да останат в планината и да живеят като отшелници, следвайки неговия пример. Постепенно около неговата пещера се образува малка общност от монаси и отшелници, които се молеха заедно и се грижеха един за друг. Тази общност беше началото на това, което по-късно щеше да стане Рилският манастир, най-важният духовен център в България. Но в онези ранни дни това беше просто група от хора, които бяха толкова вдъхновени от примера на Иван, че решиха да посветят живота си на служене на Бога. Иван ги приемаше с радост, но винаги им напомняше, че истинският монашески живот не е в външните форми, а в състоянието на сърцето. Можете да живеете в най-красивия манастир, казваше им той, но ако сърцето ви не е чисто, вие не сте истински монаси. И можете да живеете в най-простата колиба, но ако сърцето ви е изпълнено с любов към Бога, вие сте по-свети от всички. Годините минаваха, а Иван ставаше все по-известен не само в България, но и в съседните страни. Дори византийският император чу за него и изпрати пратеници с покана да дойде в Константинопол, където щеше да бъде приет с всички почести. Но Иван отказа. Той изпрати обратно пратениците с послание, което стана легендарно. Кажете на императора, че аз служа на по-висш император, на царя на царете. Моето място е тук, в тази планина, където той ме е поставил. Този отказ не обиди императора, а напротив, той разбра, че пред него е истински Божи човек, който не може да бъде подкупен с никакви земни почести. От този момент императорът стана покровител на светеца и помагаше за изграждането на манастир в Рила. Подобна история се случи и с българския цар Петър, който също искаше да се срещне с светеца. Когато Иван отказа да дойде при него, царят реши сам да отиде в планината. Но и тогава светецът не прие да се срещне с него лично, изпращайки му послание. «Царю,
Ти управляваш земното царство, а аз се стремя към небесното. Нека всеки от нас служи там, където Бог го е поставил. Тази независимост от земната власт беше една от най-важните характеристики на Иван Рилски. Той никога не се опитваше да влияе на политиката или да използва духовния си авторитет за земни цели. Неговото царство беше изцяло духовно и той никога не забравяше това. Но въпреки че избягваше земната слава, Иван не можеше да избегне духовната слава, която Бог му даваше. Чудесата около него ставаха все по-чести и позабележителни. Хора, които не можеха да ходят, започваха да ходят след молитва с него. Слепи прогледваха, глухи започваха да чуват, болни от неизлечими болести оздравяваха. Но най-голямото чудо беше промяната, която се случваше в душите на хората. Злобни хора ставаха добри, алчни, щедри, гордели, смирени. Иван притежаваше дара да вижда в сърцето на всеки човек и да знае точно какво му е необходимо за духовното му израстване. Един от най-известните случаи беше с разбойник, който дошъл при светеца с намерението да го ограби. Този човек беше известен в цялата област като жесток и безмилостен, който не се спираше пред нищо, за да получи това, което иска. Когато разбойникът влязъл в пещерата на Иван, той го намерил в молитва. Светецът не показал никакъв страх, а просто продължил да се моли. Разбойникът чакал да завърши молитвата си, но тя продължавала часове. Постепенно, слушайки думите на молитвата, сърцето на разбойника започнало да се променя. Когато Иван най-накрая завършил молитвата си, той се обърнал към разбойника и му казал: «Знам защо си дошъл, синко, но виждам, че в сърцето ти има болка, която те кара да правиш лоши неща. Ела, нека се помолим заедно за тази болка». Разбойникът, който никога в живота си не беше плакал, избухнал в сълзи. Той разказал на светеца за детството си, за несправедливостите, които беше преживял, за гнева, който го беше превърнал в това, което беше станал. Иван го слушал с безкрайно състрадание и после се молил за него цяла нощ. На сутринта разбойникът беше различен човек. Той се покаял за всичките си грехове, върнал всичко, което беше откраднал, и прекарал остатъка от живота си, помагайки на бедните и нуждаещите се. По-късно той стана монах и сам започна да помага на други хора да намерят пътя към Бога. Подобни истории се случваха постоянно около Иван Рилски. Той притежаваше рядкия дар да вижда доброто във всеки човек, колкото и дълбоко да беше заровено под слоевете от грях и болка. И чрез своята любов и молитви той помагаше на това добро да излезе на повърхността. Но, може би, най-важният аспект от служението на Иван беше неговата роля като духовен баща на българския народ. В онези времена България беше млада християнска нация, която все още търсеше своята духовна идентичност. Иван Рилски стана символът на тази идентичност – българин, който беше достигнал най-високите върхове на християнската духовност. Чрез своя пример той показа на българите, че е възможно да бъдеш истински българин и истински християнин едновременно. Той не се отрече от своята българска идентичност, когато стана светец, а напротив, направи я част от своята светост. Това беше революционно за онова време, когато много хора смятаха, че за да станеш истински християнин, трябва да се откажеш от националната си принадлежност и да приемеш византийската култура. Иван показа, че това не е вярно, че Бог обича всички народи и че всеки народ може да служи на Него по своя уникален начин. Тази идея стана основата на българската православна идентичност, която съществува и до днес. Българите научиха от Иван Рилски, че могат да бъдат горди от своята нация и в същото време смирени пред Бога
че могат да обичат родината си и в същото време да се стремят към небесното отечество. Но животът на Иван не беше само серия от чудеса и духовни триумфи. Той преживя и моменти на дълбоко изпитание, когато дори неговата силна вяра беше поставена на тест. Един от най-трудните периоди в живота му дойде, когато той беше вече в напреднала възраст. През тези години България преживяваше тежки времена. Страната беше атакувана от множество врагове. Имаше вътрешни конфликти, а народът страдаше от глад и болести. Много хора започнаха да се питат, защо Бог позволява толкова страдания на народа, който му служи толкова предано. Някои дори дойдоха при Иван с въпроса: „Свети Отче, защо Бог не ни пази? Защо позволява на враговете ни да ни нападат? Защо има толкова страдания в света?“ Това бяха въпроси, които мъчеха и самия Иван. Той също се питаше защо Бог, който е всемогъщ и всемилостив, позволява на невинните да страдат. Но вместо да даде лесни отговори, той се отегли в най-дълбоката част на своята пещера и се моли за разбиране. Тази молитва продължи 40 дни и 40 нощи. Иван не ядеше, не пиеше, не спеше, просто се молеше и търсеше отговор от Бога. Учениците му се притесняваха, че ще умре, но не смееха да го прекъсват. На 40-тия ден Иван излезе от пещерата променен. Лицето му светеше с такава светлина, че хората едва можеха да го гледат. Той беше получил отговор на въпросите си, но този отговор не беше в думи, а в дълбоко разбиране на Божията воля. „Деца мои“, каза той на събралите се около него, „Бог не причинява страданията. Страданията идват от греха, нашия собствен грях и греха на света. Но Бог използва дори страданията за добро, за да ни очисти, да ни научи на състрадание, да ни приближи до Него. България страда“, продължи той, „но тези страдания я правят по-силна духовно. Всяко изпитание, което преодоляваме с вяра, ни прави по-близо до Бога. И аз виждам, че България има велико предназначение в Божия план – да бъде светлина за другите народи, да показва как може да се живее по-християнски в този труден свят. Тези думи дадоха нова надежда на българите. Те разбраха, че страданията им не са наказание, а изпитание, което ги подготвя за нещо по-голямо. Тази идея стана част от българската духовна традиция и помогна на народа да преодолее много трудности през вековете. Последните години от живота на Иван бяха белязани от все по-чести видения и пророчества. Той започна да вижда бъдещето на България с необикновена яснота. Видя времена на слава и времена на страдания, видя как страната ще бъде завладявана от врагове, но и как винаги ще се възражда отново. Най-важното видение, което получи, беше за манастира, който щеше да бъде построен на мястото на неговата пещера. Той видя как този манастир ще стане духовен център не само на България, но и на цялото православие. Видя как в него ще се пазят най-ценните съкровища на българската култура и как той ще бъде убежище за народа в най-тежките времена. „След смъртта ми“, каза той на учениците си, „ще построите тук манастир. Той ще бъде като ковчег, който ще пази българската душа през всички бури. Когато врагове ще се опитват да унищожат нашата вяра и култура, този манастир ще ги пази. Когато народът ще губи надежда, тук ще намира утеха“. Тези думи се оказаха пророчески. Рилския манастир наистина стана това, което Иван предсказа – духовен център, който пази българската идентичност през всички исторически превратности. Смъртта на Иван Рилски дойде тихо и мирно, както подобаваше на човек, който беше прекарал целия си живот в подготовка за срещата с Бога.
Беше 18 август 946 година, когато светецът на възраст от 70 години се помоли за последен път в своята пещера и предаде духа си в ръцете на Създателя. Но смъртта му не беше край, а начало на ново измерение на неговото служение. Още в момента на смъртта му започнаха да се случват чудеса. Хората, които бяха дошли да се сбогуват с него, видяха как светлина излиза от тялото му. Болни, които докоснаха ръката му, оздравяха мигновенно. Новината за смъртта на светеца се разпространи бързо из цяла България и хиляди хора дойдоха да се поклонят пред неговите мощи. Всеки, който се приближаваше до тялото му, чувстваше необикновена благодат и мир. Учениците му, следвайки неговите указания, започнаха строежа на манастир на мястото на пещерата. Работата вървеше бързо, защото хора от цяла България идваха да помагат. Всеки искаше да има дял в изграждането на този свят храм. Когато манастирът беше завършен, мощите на Иван бяха положени в специален ковчег в главната църква. От тогава започна непрекъснат поток от поклонници, които идваха да се помолят пред мощите на светеца и да потърсят неговата помощ. Чудесата продължиха да се случват. Болни оздравяваха, скърбящи намираха утеха, объркани получаваха насока. Иван Рилски продължаваше да помага на хората дори след смъртта си, доказвайки, че истинската светост надхвърля границите на физическия живот. Но може би най-важното чудо беше начинът, по който култът към Иван Рилски обедини българския народ. Без значение от коя част на страната идваха, без значение от социалното си положение, всички българи се чувстваха като едно семейство пред мощите на своя небесен покровител. През вековете, когато България преминаваше през различни исторически превратности, Рилският манастир винаги оставаше символ на българската духовна независимост. По време на византийското владичество той пазеше българската книжовност и култура. По време на османското иго той беше център на националното съпротивление. Дори днес, повече от 1000 години след смъртта на Иван Рилски, неговото влияние върху България остава огромно. Рилският манастир е най-посещаваното свято място в страната. Хиляди българи от цял свят идват всяка година да се поклонят пред мощите на светеца и да потърсят неговата помощ. Но влиянието на Иван Рилски не се ограничава само до религиозната сфера. Той е станал символ на българската идентичност, на способността на малък народ да създаде нещо велико и вечно. Неговият пример вдъхновява българи в цял свят да се гордеят с произхода си и да се стремят към високи идеали. В съвременния свят, когато много хора търсят смисъл и духовна насока, историята на Иван Рилски предлага вечни истини. Тя ни показва, че истинското величие не се измерва с богатство или власт, а с чистотата на сърцето и готовността да служиш на другите. Тя ни учи, че е възможно да живееш свят живот дори в несвършен свят, че е възможно да намериш Бога дори в най-трудните обстоятелства. Тя ни показва, че любовта е по-силна от омразата, че доброто винаги побеждава злото, че светлината винаги прогонва тъмнината. Историята на Иван Рилски е история за всеки от нас, който се стреми към нещо по-високо от ежедневието, който търси смисъл в живота, който иска да направи света по-добро място. Тя ни показва, че не е важно колко сме малки или незначителни. Ако имаме чисто сърце и силна вяра, можем да променим света около нас. И може би най-важната поука от живота на Иван Рилски е, че светостта не е нещо недостижимо, запазено само за избраните. Светостта е възможност, която Бог предлага на всеки от нас. Трябва само да имаме смелостта да я приемем и постоянството да я следваме.
Днес, когато България отново преминава през период на промени и предизвикателства, примерът на Иван Рилски е по-актуален от всякога. Той ни напомня, че истинската сила на една нация не се крие в нейните армии или икономика, а в духовните й ценности и в хората, които ги въплъщават. Свети Иван Рилски остава жив и действащ светец, който продължава да пази и благославя България. Неговите молитви се издигат към небето всеки ден, носейки пред Божия престол нуждите и молбите на българския народ. И докато има българи, които се молят на Неговото име, Неговото наследство ще продължава да живее и да вдъхновява нови поколения. Това е тайната история на свети Иван Рилски. История за човек, който стана светец. За светец, който стана пазител на една нация. За нация, която намери в него своята духовна идентичност. История, която продължава да се пише и днес, всеки път, когато някой българин се помоли на името на своя небесен покровител и почувства неговата закрила и благословение.